Hallo zusammen, der beste Buspreis da. Jetzt zeige ich euch eine typische bulgarische Flohmarkt. Виж каква хубава беседка се направи. Те я направиха, щупиха я, това я направиха. Той не е какво направи, те го чупат той път. Нито и Марио. Всичко. Не, май така обикаляме, защо трябва да ходим за гащи? Нищо не гледаме, ма просто е така мини. Аз нямам какво да купа машина, какво да видим додолу, може да има нещо интересно. Ти ако искаш се мини на другата страна, ще мина да дойде, ще дойде. Те просто искам да направя видео да покажа на хората нещо. Това ти казвам. Известно. Аз ще видя на това, че чакаме. Ето сега лезва такова столче говоря на места. Такова има, да. Това е хубаво. Ето къде ще има келими и пердета. Одела на татко ти. Ти ми говори за война. Но се няма да купа от тук. Това белите. Добре. Така с мен, въртни се малко. Нали правиш Да, права и се искам да покажа на хората. Трябва да бъдеш креативен, интересен, на хората да им е интересно. Камион, да. Да. Балон, да, балон. Балон има си. Ама той няма да има сигурно такива като за мен, големи. Там има гигант. Ама искам да е памучен или голем като за мене. Хиксел. Добър ден. Да имате анцук, така 3 хиксел. Имам бе, човек. Имате ли? Долни ще само ми трябва. За теб ли? За мен ми трябва. За теб 3 хиксела няма да ти стане. Кой трябва да? За теб трябва 4-5, да знаеш. Добре, дай ми 4. Ще ти дам такова, къде ще ти стане. Добре. Така, дебело или тънко? Нека да е такова по-мучно искам. Да. Какъв цвят искаш? Черно, сиво, синьо? Черен. Черен некъде. Черен? Да. Сега датлence това е най-хубавото, което съществува, да знаеш. Я да го видя. Нито пъпчасва, нито нищо. Добре. И ще ти стане, да знаеш. И е хубаво. Ще стане. Това тук се гледа, виж. Тук се гледа. Задната страна. Да знаеш. По-голям задник. Не се притеснявай, не се притеснявай. Добре. И е хубаво и е качествено. Това нито на богова ти става, нито нищо, да знаеш. На 25 лева. Хубаво качествено. Какво ще кажеш ти, Българско. Ще ми стане, нали? Не искам да го мерсат. Гарантирам ти на 100%. Добре. Нещо можем ли да го заменим? Въобще неща се притесниш. Добре. Давай да взимам. Всичкото ще да го. Имаш ли пари? Аз нямам. Майка ти за какво я водиш? Разбира се. Разбира се. За сметките. Трай, аз до вас, бе. Заповядай. Благодаря много. Благодаря. Айде се сето и правиш. Айде. Днеска ще върви, сигурен съм. Къде съм се спрял до сега се върви. Живи и здрави да сте. Пазарлъци не прави. Не, те са много хубави, да знаеш. И са качествени. Така, 30. Дошъл ми и гол. Какво да го трябва? Тъй ще. Ще му вземеш на детето. Ще му вземеш на детето. Какво го правим? Заповядай. Благодаря. Нали знаеш, че цял живот ще даде? Да. Всичко хубаво, да си поредете всичко. Чао, чао. Айде, кише. Това не е кията бензинови, няма такова. На бензин. Това е стандарт.
habe ich einen Anzug gekauft. Nein, Nein, ich habe einen Anzug gekauft. Das ist... Kannst du halten? Danke, ich zeige. Gucken Sie bitte mal, wie es... Какво имаш нужда от? Да си купи яки той. Ай, това не бях се сетил. Значи, ако не тръгне, ти ме плюй. Нема го боли нищо. Той не ходи, му. Аз не казвам, че не го боли. Боли го и то много. Защото знам какво е болка да не мога да ходя. Обаче, много го и мързи, бе. Той Кое? Какво ти вика? Аз не знам. Са болен рано в колко часа? 9:00 morgen. Habe ich Колко е? 9-10? Не знам. Колко часа? 9-10? 9 часа. Аз вече не знам по кое време, колко часа. 9 часа. 9 часа. Знаеш ли, какви са нашите полицейки? Бая си майката, ще пребият. Оле, знаеш какви са отвратителни, какви са гадни, ма. Майко е там полицаите, когато ги избират... Да. Говоря за там, къде е служила в чеговете и гледа в той. И така се избират полицаите, че двамата да са, как ти кажа, нахъсани. Да не е един примерно да каже, аре, остави го. Разбираш ли? Ако един нещо се заеде, другия веднага скача и той. Няма да му каже, аре, остави го това, примерно, дай ще време нещо да му даде лабава жилка. Нема. Всичките. Само им подай пръста да видиш как ти пишат глобите. На салфетка. А? Да. Няма значение, ама жив и здравно. За какво? Еми, какво си каже? Ти зелен не си ли наложила днес? Нема. Какво ще продава? Нема ли да едем геовчета? На, снимаме да си замерим. Не. Нямам идея. Колко са ти? Снимате ли? Да. Кюфтета или кебабчета? Няма значение. Не, благодаря. Аз ще ги направя за по-просто. Вземи си салфетка. Благодаря много. Да. Jetzt zeige ich euch eine typische Straßenessen. Es ist Brot mit 2 Frikadelle.
typische bulgarische Straßenessen. Имам кисело млеко 2 за 3 лева. Ние взехме сега прясно, ама Здрави. другия път, ако сте тук, пак ще вземем от псирене. Всяко вторник само нещо да се случи. Да. Дай Боже. Всичко да е добре. Айде всичко хубаво, да си проведете всичко днеска. От тук сме. Нали? Всичко хубаво, да си проведете всичко днеска. Вай. Искаш да си ходим ли? Ако искаш, аре да излизаме от тук. Чакай да си. Това нещо уникално с сиренето уникално. Казала майко, тук има нещо. Калино, не вярвам тази женичка да го направи така. Честно. Това го знам. Има сланинка тук. Да, имаме сега, ама. Ето дядко, прас трябваше да вземем. Ама това е много малък. Ама искаш от него да вземем? Ама не ти ли харесва? Там има по-голям прас. Там има също прас. Тук е празна. Това прас ли да вземем 3,50 къде? Ами му и 2 лева. Добър ден. Това прав, 2 лева и този. По 20 са вътре. Този е по 20, 2,50. Като има повече бяло тук, вижте къде, а това вижте къде. Повече бяло ли искаш? Прас. Да. Това се реже това, ако се налага. Да го режеш, да ги садиш го някъде кофан. Защото в земята замръзва. Да, знам. Хайде си има едно, какво да кажа. Не е въпросът за цената. И какво е въпросът? Оня 3,50 ми изглежда по-така. Ми не знам. Айде да. Айде, това сме. Аз казвам всичко откровено, но трия клиент искам да е доволен. Както и аз искам да съм откровен. Като ми кажат, че искат да са откровени, почват да изсъмнявам. За вас колко прас? Това са 2,50. 2,50. Добре, точно за... Як ден пак да идвате? Да разрешим. Добър ден, господин. Хубаво деля. Не остана. Да, развървам от такава. Дай сега на мен, да си снимаш ти. Пръс. Дръж пръза. Само. Това ще го взема, аз мен не ми пречи. Пръс бе. Дръж пръза. Какво? Ти изберете чушки ли? Си избереш 5-6. При зелени земите.
Да, то е. Тя накрая къде... Леко. Плака хората и се на тази цена. Цена не дигам, не свалям. Цигански работи не правя. Червена и зелена това е цена. Това няма разлика. Да, няма разлика. Все чушки за мен, разбираш? Така е, ама... Предпочитанието все е предпочитание, нали? Едни искат червена, друга зелена. Аз съм длъжен да отговоря на всички капризи. Да. Това е задължението на продавача. Големи, малки, има избор. Там пчелъм се намира. Да, те ще са запълнени. Това е така. Колко да лъжа? Жалко за... 3,90. Жалко за... Имам 50 лева. Вижте, това го правим, какво ще правя? Аз им дадах дребните пари на... 4, 5, ще го си има. Проблем е, после тогава ставам да си вървя. Може, ето си прави. Голяма малка. Чанта голяма малка. Голяма. Дай. Всичко хубаво. Благодаря много. То е ясно. Некой гладен се ще има. Айде, пак ти свърчихме една видео, как стана уж за малко и стана една камара пари отиваха. Еми да. 50, повече ти 50 даде и там отиваха 100. Аз ще те го ще дам, ма. Некой друг свят, некой друг такова. Да. Да, тъмън това си мислех. Да, тъмън това си мислех. О, казино! Казино имаме тук. На Ангел казиното, да. Тук беше, какво беше тук? Книжарница. Окей. Dann keine Schlüsse. Wo ist die Schlüsse? Ah, habe ich gefunden. Разбира се, че не съм я заключил. Ich habe vergessen, die Autos geschlossen. Gucken Sie bitte, Leute, was habe ich gekauft? Paprika. Große, gute Paprika. Moment mal. Und... Oh! Vettern, es ist Hirtenkäse. Hirtenkäse, aber... Es ist Hirtenkäse, aber handgemacht. Ja. Und... Noch ein... Milch. Und unsere Stadt bekommen wir diese Milch mit Flasche. Fresh Life. Ja. Wald. Oh, scheiße. Okay. Цено. 10. Цено. Okay. Okay, dann. Tschüss.